Дали така го правят жените, има нужда от физиотерапия, не знам, но водещата със сигурност има. За многото въпроси, които имам към Таня, ще започна сега. Каза, че е голяма любов към професията. Много ти е харесало да започнеш да изучаваш човешкото тяло. Но как се справяш с научаването на абсолютно всяка костичка, мускулче? Въобще, това са изключително трудни имена. Още повече знаем, че трябва да са и на латиница. Въобще изучаването на цялата човешка анатомия. Колко време ти трябваше да ги научиш за себе си, така че да си спокойна, че когато дойде при теб някой пациент, можеш да се справиш и няма да сбъркаш диагнозата? Да, това е неизбежно. Определено един физиотерапевт трябва много добре да познава анатомията. И да, първата година е много трудно, защото се сблъскваш с всички тези нови термини на български, на латински. Но хубавото е, че предметите се застъпват, така че има едно повторение, има специални предмети по физиотерапия. И така, веднъж полагайки усилия да ги научиш, след това в ежедневието се повтарят, има лятни стажански практики. Освен това, студентите ходят и на клинична практика, където постоянно се повтарят тези термини. Така че при малко повече усилия, предимно първата година, защото вече след това полека-лека наистина остава в главата. А по някакъв начин не ти ли е било притеснено, че наистина някой път можеш да объркаш? Поне в самото начало, когато са били тези практики? Да, разбира се, то няма как да знаеш, но хубавото е, че може да отвориш учебника и да си припомниш на мястото, където се ходи с пациенти. Разбира се, има и такива неща. Отстрани може да седне, да си преговори човек преди да приложи някой тест или техника, съответно и да знае къде точно пипа, какво пипа и като се изразява да го каже по най-добрия начин. Кажи ми, къде е основната разлика между вас, физиотерапевтите, и един травматолог? Ами, значи, на първо място ние не сме лекари. Ние сме тези, които всъщност лекуваме, ние третираме пациента. И да, ние от една страна правиме функционална диагностика, но в никакъв случай не поставяме диагноза. Ние правиме... Спортиста трябва да е минал през травматолог, с който да му постави дадената диагноза и след това идват при вас. Да, в общи линии е така, защото специалист, ортопед-травматолог, той поставя клиничната диагноза, т.е. наличието на някаква структурна патология, да кажем разкъсана връзка или сухожилие, докато нашето изследване се фокусира върху увредената функция, т.е. самото движение, слабост в мускулатурата, ограничение в ставата. И всъщност по някой път самия спортист може да не се открие някаква клинична патология, но все пак да има болка, да му пречи на движението. И тогава, разбира се, може и само физиотерапевта да въздейства. Но все пак е хубаво наистина така образна диагностика, да се види, да се докаже, че няма някакъв конкретен проблем, а се касае, да кажем, за някаква мускулен дисбаланс, например. На мен лично ми се е случвало, искам да ми кажеш дали при теб е попадал такъв случай. Травматологът е дал поставил дадената диагноза, но след като пациента дойде при теб, ти чрез тази диагностика, която правиш, виждаш, че има нещо по-различно, което можеш да включиш като процедура на малко по-различно място, не точно това, което е написал травматологът. В такъв случай какво процедираш? Доверяваш се на себе си или стриктно изпълняваш това, което е казал травматологът? Ами всъщност много често решението е наше и всъщност ние за това и учиме и 4 години, имаме висше образование, защото програмата, по която ще третираме пациента, много често я построяваме ние. Разбира се, лекаря дава конкретни насоки, особено след оперативно, когато има определени противопоказания, избягват се определени движения, но именно чрез нашата функционална диагностика ние виждаме точно какъв е проблема и подбираме съответните средства, които биха помогнали най-добре. И точно в това се изразява и нашата работа. Добре, започна с това след оперативен период. Нека наистина и ние да започнем оттам, защото знаем, че има физиотерапия за всякакви случаи, за когато спортистът е в важна спортна форма, не трябва да излиза, тогава процедурите са едни, за неочаквана травма, за след операция. Нека да започнем за след оперативният период. Какви са процедурите, да кажем, при най-елементарен пример, счупена кост, операция, зарастване? Ами да, има случаи, звучи много така неприятно, остеосинтеза се слага. Това са метални
Пластини. Да, които позволяват много по-бързо раздвижване. И тогава има моменти, в които може още няколко дни след операцията да се започне съответно и рехабилитация и раздвижване. Друг път се изисква поставяне на шина, която допълнително така удължава този период на обездвижване до един месец, месец и половина, може и повече, зависи. И най-лошото е гипса. Да. И това до голяма степен определя и как ще се процедира вече след това като раздвижване. Колкото по-малко има този период на имобилизация, толкова по-добре и по-бързо съответно ще се върне спортиста към спортна дейност. Защото при обездвижване отслабва мускулатурата отслабва, въобще много по-трудно се възстановява. Да, така че до голяма степен зависи наистина какво се е направил на операцията. И тук е връзката с доктора, който все пак постави неговите изисквания и ние се съобразяваме с тях. Аз имам наблюдение, че напоследък специално за спортисти и то активни спортисти, като че ли се избягват тези пълни обездвижвания. Или слагането на дадена шина, или без определено. При спортисти, особено ако са професионални, се подхожда така, разбира се, да е сигурно за спортиста, че няма да има след това повторение на травмата, но определено това се съобразява и от лекаря, и от физиотерапевта, как ще протече самото лечение и се гони много по-бързо връщане към спортна дейност. Какви са процедурите и уредите, с които започвате физиотерапията след една операция? Има ултразвук, има магнити. Кои са или може би за всеки случай е строго индивидуално? Да, общо взето е индивидуално, но има така периоди, които оформят начина на лечение. В ранния следоперативен период се действа най-вече за обезболяване, за намаляване на оттока и започване на лека подвижност в ставата и доколкото може да се стимулира мускулатурата да започне да действа. И всъщност прилага се криотерапия. Това предполагам като термин е сложно, но всички знаят, че се слага лед. Изстудяване. Първо да кажем на кой ден след операцията е хубаво да се започне физиотерапията? Може още на втори-трети ден след операцията. Именно не става въпрос за някакви сериозни движения, сгъване, разгъване в определена става, натоварване на крайника. Може, примерно, една изометрична контракция, което е статично натоварване на мускула, което не дава никаква тяга върху счупената кост или разкъсаната връзка, но все пак поддържа мускулния тонус. Така че тези наистина много добре дозирани и избрани средства могат наистина във втори-трети ден, което значително съкращава срока на възстановяване след това. Иначе мускула, дори и тази контракция елементарна, която се прави, ако не е била правена, може да удължи с месеци възстановяването. Но това, за което говориш ти, е повече напрежение, повече физиотерапия с раздвижване на мускулатурата. А кога е хубаво да започнем физиотерапия с дадени уреди? Има предвид уреди точно това, което казах. Ултразвук, магнит. Да, може и с ултразвук. Се включва също, знам. Веднага да се слага. Той е много добро противооточно обезболително средство. Електростимулация също може върху отслабените мускули. Магнит също и въобще електролечението трябва да се съобразява да няма все пак някаква пластина, защото там вече се наслагва, тъй като е метална част и трябва да се внимава. Така че зависи от... Но може също веднага да се започне. Добре, специално знам поне това, на което аз съм се подлагала, 4-5 са нещата като уреди. Всичко наведнъж може ли да се прави или категорично е забранено с всичките уреди? Да кажем да минеш първо на физиотерапия с ултразвук, после на магнит, след това на електростимулация, лазер. Това всичкото не е ли прекалено много? Да, по някой път е хубаво поне да се разделят в дни, да не е всичко в един ден, защото така или иначе ефектът е много сходен. Получава се така на тъкано ниво, като микромасаж, разнасяне евентуално на оттока, потискане на болката, така че те всички в крайна сметка имат едно общо въздействие. И вместо 5 наистина могат да се направят 2-3, вече по желание следващия ден може и да се смени, въпреки че е хубаво, когато се правят тези апаратолечение, ефектът е с наслагване, така че е хубаво и да се правят поне 6-8 процедури. Тоест ти препоръчваш не повече от 8 процедури, които да са след операция? Да, значи да има наслагване, защото примерно 2-3 няма да има ефект в такъв смисъл. А може и повече, разбира се, зависи от ситуацията.
Добре, това са за възстановителен период, след оперативен възстановителен период. Когато става въпрос за дадени травми, които не са чак толкова сериозни, но същевременно за всеки спортист, всяка дори елементарна травма е доста голяма пречка, особено ако е пред голямо състезание. Как се повлиява работата с физиотерапевт? Да. Предполагам, става въпрос за микротравматизма, така поне както ние го наричаме. Възпаления, разтегнати сухожилия. Да, те са ни такива малки частични разтягания и микроразкъсвания, които наистина са много досадни. Много често спортиста даже така премълчава за тях, за да не излезе от форма, да не спре да... Нали, На да мен не ли го разказваш? Да, всъщност, нали, за да знае, че му предстои важно състезание и всеки един загубен ден. Да, но честно казано, трябва да се обръщат внимание на тези малки неща, защото макар и само лед да се сложи, за няколко часа да се обездвижи или малко да се видоизмени натоварването е от голямо значение, за да може, примерно, на следващия ден веднага той да се върне по същия начин. Иначе, ако си премълчи и продължи с тази болка да тренира, вече една предпоставка, да кажем, за сериозно разкъсване след това или съответно увреждане на хрущяла в ставите, ако има едно повтарящо се натоварване и не се обърне внимание, че действително нещо има проблем. Много обаче така често се случва, че когато точно пред състезание се случи така неприятна травма, заради малкото време треньора винаги бърза, директно да се направи нещо, да се пият лекарства, да се отиде на физиотерапия и като че ли не се учва правилното лечение. Какво е най-важното и първо нещо, което трябва да направи както треньор, така и спортист, след като усети първата болка? Ами според мен най-важното е така да се подходи разумно и да се види доколко е сериозен проблема. Защото ако наистина е много сериозен, по-добре да спре, за да не стане така, че въобще, да кажем, да се замрази, да се обездвижи с тейпинг. Това са лепенки, които допълнително стабилизират. Да не се окаже, че след това въобще спортиста не може да продължи. Но ако все пак иска, наистина варианта е един. Да се замрази, да се обезболи, за да може да си изпълни съответно и нещото, за което е там. За най-правилното възстановяване на каквито и да е било травми ще продължим нашият разговор с Таня, но сега останете с новините по BBT с Камелия Александрова. В Така го правят жените остана да научите подробности за професията на фитнес инструктора.